Здравейте хора, аз съм АчоБГ и сега ще направя един клип специално за един мой приятел Ангел от Мездра, който ме помоли да му покажа как да се изтегли Mobizen. И значи първо да се таковам, тук ми е Google и влизате тук, пишете Mobizen APK. Ето е версията 3.0.1.24. Това е на версията, на която аз снимам. И натискате Go. И тук ви излизат, значи, бройте 1, 2, 3, 4. Четвъртото е този Mobizen 3.0.1.24 и натискате върху него, натискате Download, да, и ето то започва да ми се инсталира. И ето това, така обясних ви как аз изтеглих моя Mobizen. И да, хора, това ще бъде от мене. Ако имате и в коментарите или по Facebook, който поиска, ще му напиша как като снима да не му е размазана картината, защото аз знам. И това беше за този клип, хора. И довиждане!